За шести път родителите на деца с увреждания в Добрич протестират с настояване най-сетне да се въведат на практика ценностите, заложени в Конвенцията на ООН, ратифицирана от България през 2012 година, с промени в нашето законодателство, което ги касае. Да направят закона за личната помощ така, че аз като майка, която съм в толкова работоспособна възраст, искам да работя, искам да съм сигурна, че детето ми е отглеждано добре. Нова оценка на увреждането на всеки човек и неговите потребности искат още родителите. Те настояват за разширена медицинска епикриза като база за комплексна индивидуална оценка, която включва нуждата от рехабилитация, технически помощни средства, лична помощ и други. Всяко едно дете си индивидуално. Затова има нужда от индивидуална оценка. Да речем някаква комисия от специалисти, но наистина специалисти, които разбират от работата си. Да речем логопед, невролог, ортопед задължително. Ето аз, понеже не можа да си позволя по-скъпа количка, си купих по-евтина и се докарах на сина и сколиоза. Майките продължават да настояват да няма разделение в паричните помощи за малките деца с увреждане и навършилите пълнолетие. Те се борят и срещу дискриминацията в училище и детската градина. Да приемат нашите деца, да има за всяко едно дете, което е с аз, моето дете, не обичам да го наричам с увреждане, защото той е като всички деца, за всяко едно детенце да има програма, да има материали в училище, да има специалисти, които да знаят как да работят. Мария Драганова има три деца, като най-големият, 11-годишен син Енцо, е с церебрална парализа. Отглежда ги сама. Останалите жени с деца със специални нужди я наричат майка-героиня, а тя настоява само за малко подкрепа от държавата, да й отпуснат поне личен асистент. Да отида да си поискам една количка сега от социални. Трябва да се разкарам на колко места, колко документи ще ми искат. На ортопед трябва да отида, на комисия. Как се го представя? Че аз трябва да си няма човек да му плащам, примерно да го гледа него поне и аз да ходя с таксите да обикалям. Палатковият лагер е безсрочен и майките са категорични, че ще останат докато бъдат чути.